trice. Real name, no gimmicks. Two trailer park girls go round the outside, round the outside, round the outside. Two trailer park girls. И здравейте, Vlogs! Това е моят първи, сигурно и последен channel апдейт, заедно с клипче за Redstone урок, в който аз ще покажа в момент в който аз ще съобщя неважна новина, която се надявам да ви интересува. Първо да я покажа, да я чуете всъщност. Момент. Това е. Сега започвам да имитирам някои хейтерчета. Той е бас тъпото. Да, тъпо е. Просто ти измислих за да комбинирам. Да комбинирам музика, да стане нещо. Някакъв буклук, тук слагах. Не знам защо слагах сено. За да я покажа, че може. Защото всъщност някои викаха на не мога да говоря, на карибски пирати, че песента, дето го имам на клипче, дето песента там е просто записана. Не е. Просто това беше уникално яко. Уникално яко. Да ви докажа, че зависи от блокчето, върху което е тази музикална кутия. Ще направя няколко блокчета. Няколко. Дето и с. Хоп и хоп. Добре. Значи тук ще е с стъклос, там с камък. Тук с дърво. А тук с. Не знам, ще измисля неща и вълна. Вижте сега. Хоп, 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 хоп. Чуйте? Момент. Сега това беше, нали, плътността, блокчето, върху което е stone. Сега върху трева. Добре, върху дърво, но един момент да убия той. Ти на мен ли? Ти на мен ли? Ти на мен ли? Било. Да, тук има село. Сено. Добре, с дървото. Като китара. Да, с лу. С лула. Еднакво. Сено. Просто не измислих друго блокче. Сега, градел. Да. И виждате как е различно. Как се променя звука само върху блокчето, върху което си. Сега да преминем към новината. Това сигурно ще е последното ми клипче. Не знам, просто
Едва да ще качвам повече клипове. Защото просто първо някой да ги гледа. Второ, те имаше сам да правя клипове е тъпо. Много тъпо. Много ми е тъпо. Да, искам да благодаря на тези, на които са ми подкрепяли. Дори и на хейтерите. Защото все пак те са си играли да хейтват. Айде мръдни са. Просто мръзна ми сам да правя клипове. Затова реших да спра. Да. Надявам се да съм ви помогнал на тези, които наистина съм помогнал. Сена. Но може и да се сменя мнението, но просто не знам. Може, но няма да е много лесно. В колона по един момент. Да. Само с селени. Сено. Може да ме виждате в някой друг клип. Да ме виждате. Да съм на някой друг клип. И може, но само може да правя пак клипове сам. Но ще е само ако много хора от вас искат това да стане. Защото от главните причини да спра да снимаме, защото вие не гледате, не харесвате. Просто не е за всеки да качва клипове. Говоря за едни деца, дет викат, аз ако започнем да качвам клипове, ще съм супер известен, ще съм пичкат Веном. Не. Айде, ето и няма ли край. Мъга. Сено. Лага. Правих си лага. Точно накрая. Сено. И да, надявам се да съм помогнал на повечето от вас, които са ме гледали. Може да качвам някой клип, но той ще е за фън. Да, те и да са кефи. Но просто главно причините са май 3. Не ме зяпат толкова с хора, че да гледат клиповете ми. И много малко хора пишат коментари какво мислят за клипа. Не знам. Установих. Това няма край. Ай се завръщам. Да. Много малко хора го правят и не знам дали ви харесва на тези, които гледат. Така че... Да, пък друга от причините е, че сам много трудно ще се съглася да правя клипове. Защото ми е тъпо да правя клипове сам. Сега говоря, ама с кой да говоря, сега ще свърша да говоря и ще е последното ми клипче, не знам колко време сено. Да, ако имах екип, но отбор, приятели, дед да играят игрите, които играя и аз. Някой да започнат да казват, този бас тъпия, няма никакви приятели. Имам. Сега ще започна да бия тези селяни. Защото те са виновни. Не е бас. Да, това са трети причини. Туф. Те не умират ли? Сено. Да. Това са трети главни причини. И ето, изчерпах се.
Това беше всичко от мен, VBOX. Надявам се да съм помогнал на много хора. Довиждане! Yeah.